Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да си направите ето тази мъничка и много сладка панделка. За целта ще ви е нужен стан, моят е доста шарен, кука, аз ще използвам Rainbow Loom кука, а вие може да ползвате каквато си пожелаете. Ластици за ето този главния цвят и 3 черни ластичета, за средата на нашата панделка. Да започваме. Започваме с 2 ластичета. Внимавайте средната колонка да не ви е с едно напред. Трябва и трите да са равни. Така, слагаме 2 ластичета ето тук. Като за начало. И 2 ето тук. Сега ще продължим по трите колонки с 2 ластичета 4 пъти. Ще ви покажа първото и после вие ще си направите другите. Така, 2 ластичета насам. Ето, втори път. Трети път. И четвърти път. Правите това и в другите колонки. Така, аз вече свърших тези стъпки. И когато направите всичко това, от тук нататък ще са ви нужни само 6 ластичета. Така, първите 2 са ни, за да завършим както сме започнали. С по 2 ластичета. А сега ще ни е нужно едно, което ето тук ще кръстосаме и отново ще върнем. Сега ще започнем заплитането. Ще обърна станчето. Всъщност пропуснах да ви кажа, че ще са ви нужни малко повече, защото ще сложим ето така на дължина едно ластиче, което ще кръстосаме. Ето така. И отново ще го поставим. Ето така. Ето тук. Също. Извинявам се, ако не виждате. Извинете, камерата ми падна. Случва се. И сега последно ще поставим ето тук. Внимавайте да не ви се скъсат. И така започваме да плетем. И така започваме. Когато пъхнем, трябва да пъхнем кукичката под двойното ластиче и взимаме ето тези 2. Съжалявам много, ако не виждате добре. Надявам се да ме разбирате. Ето така. Сега взимаме от срещните 2. И средното. Ето така. Добре, така вече мисля, че се вижда много по-добре. Така. Сега. Ето така, малко по-нависоко. Добре. И сега. Ето така вече. Перфектно. Взимаме долните 2 ластичета.
Ето така. И продължавате напред. Сега ще направя ето тази пълната колонка пред вас. Първата по-точно ще направя напълно, исках да кажа. Издърпвайте леко, за да не скъсате ластиче, защото после много трудно се замесват. И ето така. Повторете това с средната редичка и третата. Така, аз заплетох моите 3 колонки. Сега за край, за да направим цялата панделка, за да завършим по-точно, е нужно да вземем ето тези последните 2 ластичета. Ето така. Издърпете ги, без да се плашите. И все пак по-внимателно. И от тази страна хубаво е да ги хванете. Ето така. Извинете, че много ви бавих с наместването на камерата. И така вече ви е нужно само едно ластиче. Промушете кукичката през всички ластички тук. И ето така. Сега ще вземем ето това и ще затегнем. Извинявам се, че не се вижда много хубаво, но да разбирате. И така стягаме. Хоп. Сега изкарайте цялата панделка от станчето. Трябва да получите нещо такова. Разтегнете си го. За това ластиче, което тук стърчи, промушете куката някъде отзад, но близо до ластичето и го захванете ето така. Ако е нужно, го повторете, само че от по-далечно разстояние. Ап. Ето така. Сега идва време и за нашите черни ластичета. Сега долу-горе в средата го увийте 3 пъти. Пленка. Ето така. Така, ето го първото. Сега направите същото, по 3 пъти го увийте в средата. И другите ластичета. И ето какво се получава. Ето ги моите 2 панделки. Сега, както ви казах, ще ви покажа как да си го направите като фибичка. Ще са ви нужни някакви фибички. Сега ще ви покажа как да си го направите с обикновена. Така. Виждате, ето всички тези ластичета. Помогнете си с вашата кукичка. Тоест, направете ето така. Промушете вашата фибичка, докато ластичките са малко по-повдигнати. И сте готови. Сега изкарайте тази кука. Оп. И вече си имате фибичка панделка. Ако не ви се получи така, просто я обърнете и я направете както вие желаете. Благодаря, че ме гледахте. Чао!